Ето 3 неща, които ми се искаше да знам преди да започна да се занимавам с дигитален маркетинг. Първо, маркетингът не е творческа професия. В началото имах илюзорната представа, че ще създавам рекламни визии, които ще вдъхновяват хората. Глупости. Маркетингът е съвкупност от анализ, експерименти, оптимизация и след това всичко от начало. Второ, клиентите не искат маркетинг. Да, правилно ме чу. Клиентите не се интересуват от това каква точно стратегия сте решили да приложите и как ще им я обясните. Клиентите се интересуват единствено дали тази стратегия ще доведе до желаните от тях конверсии. Трето, да бъдеш специалист далеч не означава да знаеш всичко. Нека си го кажем. Не е възможно. Истинската стойност на това да бъдеш специалист се крие в способността да се адаптираш към промените, независимо дали става дума за алгоритъм, изкуствен интелект или нещо друго. Ако те първа прохождаш в сферата на дигиталния маркетинг или просто искаш да научаваш новини и полезни съвети, ще се радвам да ме последваш.